ти се чувстваш отхвърлен, защото върху тебе е направена манипулация. Чуй ме, много често поради духът на чародейство, когато е имало опресия, насилие, има отворена врата, рана стои там, разбираш ли ме? Но това е духът на чародейство и там има отхвърляне. Това е още пък една допълнителна врата, една огромна врата, която през нея толкова много дявола може да работи, но това е друга тема, няма да влизам сега в нея, но току-що Господ ми дава това знание и аз искам да го споделя с вас. Чуй ме, поради духът на чародейство идва отхвърляне. Ако ти си се чувствал отхвърлен от майка, от баща, от мъжа ти, от жена ти, не си се чувствал обичан, просто... И знаеш ли как можеш да го разпознаеш това нещо? Ти можеш да го разпознаеш, когато ти, без да има причина, се заяжда с някой. Без да има причина, толкова често наши братя и сестри споделят: не искам да го правя, просто не знам какво ме кара. Това е отхвърлянето. А отхвърлянето е дошло поради чародейството, защото някой го е направил върху тебе. Халелуя! Така че ако ти го разпознаваш това, знаеш ли, днес Бог направо ще освободи. Днес нещо ще се затвори в сърцето ти, нещо, което е било отворено дълги години, което е стояло там като товар. Може би в момента ти го чувстваш, защото аз чувствам, че Святия Дух работи сега във вашия живот, поради думите, които съм освободил върху вас. Така че просто затвори очи, зигни ръце към Бога, може би плачеш в момента. Просто усещам как има хора, които преживяват неща, картини изникват в главите ви в момента, картини идват, думи идват в умовете ви в момента, но вижте, точно сега е момента, не го потискай, точно сега е момента да излезеш душата си пред Бога и да се молиш заедно с мене. Халелуя! Господи, аз се покайвам, моли се заедно с мене. Господи, аз се покайвам заради човека, който е чародействал върху мене. Покайвам се, Господи, и се моля да простиш греховете му, Татко Небесен. Може би е твърде близък човек на Тебе. Халелуя! Кажи: Господи, аз му прощавам, моля Ти се, прости му и Ти, Татко Небесен. Независимо този човек жив ли е, не е ли, въпросът е Ти да се освободиш. Халелуя! Въпросът е върху Тебе този товар да падне. Халелуя! Шераман да седне ребекея. Господи, ние се молим точно сега. Нека всеки един от нашите брати и сестри, който ще чуе тази проповед Божия, нека да бъде освободен, Татко Небесен, в името на Исус. Халелуя! И вратата на чародейство, на болка, на страдание, на тая опресия, на манипулация, Господи, да бъде затворена в името на Исус. Кажи заедно с мене: Господи, аз прощавам. Аз прощавам точно сега на човека, който е чародействал върху мене. Халелуя! Човека, който ме е наранил, човека, който е направил всички тези неща в моя живот. Аз му прощавам, Татко Небесен, и се моля, Боже, и Ти да простиш на мене. Халелуя! Прости ми, ако аз съм вършил чародейство, ако аз съм правил чародейство. Днес разбрах толкова много, Господи, и аз видях себе си в някои неща. Моля се, Боже, прости ми, когато съм бил инструмент в ръката на Сатана, съвсем съзнателно или несъзнателно. Халелуя! Шераман да сенде ребекен да сей. Халелуя! Шерама сая. Господи, моля се, прости ми. И аз се отричам точно сега. Айде да се отречем. Аз се отричам точно сега от всяко чародейство, което е нанесено върху мене, което е правено върху мене. Халелуя! Аз се отричам точно сега от този дух на чародейство, от този изавелски дух на контрола, манипулация. Халелуя! Отричам се, Господи. Моля се, Татко, да затвориш тая врата сега. Изповядай се: аз затварям тая врата сега на Сатана. Дяволе, ти нямаш вече достъп чрез вратата на чародейство в мой живот. Заяви го на дявола. Халелуя! Ти нямаш вече достъп до мой живот. Ти нямаш вече достъп до живота на цялото ми семейство. Ти нямаш достъп до живота на съпруга ми, кажи, на съпругата ми, на децата ми. Халелуя! Господи, моля се да бъде затворена тая врата сега в името на Исус. И сега нека да воюваме. Сега нека да изповядаме всяко нещо, което дявола е сътворил чрез чародейството. Защото дали разбирате, че това са думи, които са изказани, клетви, които са изказани, магии, които са направени, всички тези неща, които са направени, заклинания, които са направени. Айде сега да воюваме. Ние ги събаряме в името на Исус. Точно сега. Аз съм свободен от чародейството в името на Исус. И точно сега аз изповядвам и разчупвам всяко дело на чародейството, на всеки чародейски дух в моя живот, в живота на семейството ми. Аз го разчупвам в името на Исус. Точно сега. Шераман да сенде ребекен да сей. И затварям вратата на всеки чародейски дух.
Халелуя! Господи, моля се точно сега в името на Исус, затварям вратата на всеки чародейски дух и на всяко оръжие на духът на чародейство, на всяко оръжие на хората, на чародейците, Господи. Аз разчупвам силата на всяко оръжие, на всяко чародейско оръжие срещу мене, срещу семейството ми, срещу църквата ми. Халелуя! В името на Исус. Боже, моля се да изобличиш чародейци, които са в църквата, Татко Небесен. Моля се да дадеш сила, моля се да дадеш смелост, Боже, на брати и сестри, които ще чуят, на пастири и служители да бъдат смели и да изобличават смело този дух на чародейство, на манипулация, на контрол. Халелуя! Шераман да сендере бекен да сей. Чуй ме как ще разпознаеш. Когато някой не върши Божията воля, когато някой не се покорява на пастора, когато някой не обича, когато някой плюе, когато някой просто винаги прави неща, които раздори, разпри и така нататък, това е духът на чародейство. Халелуя, това са освободени сили на Сатана. Такъв човек трябва да бъде изобличен и той трябва да се покае. Както Господ даде в Откровение на Йоанна, 4 глава, той там даде време на жената Изавел, която нарича себе си, казва Господ Исус, че нарича себе си пророк, но тя беше блудница и водеше църквата в блудство. Той даде време да се покае. Така и ние трябва да дадем време на такива хора да се покаят. И ако не се покаят, те трябва да излезат от църквата, трябва да ги отстраним, защото това е корен на зло и води до разцепления. Халелуя, до разпри в църквата води, до разцепления води, до разцепничества води. Халелуя, Шера Масая, предизвика толкова много беди,